Здравейте на всички, аз съм ZemisterCraft и днес ще ви покажа как да работите с Bandicam. Съжалявам за Windows XP-то, ако не сте забелязали, преди бях на 7, но компютъра ми просто беше много стар и трябваше да се преинсталира на XP. Ще го правя по-късно. Така се върна на темата. Значи, отваряте Google и пишете Bandicam Downloads. Давате Enter и Free Bandicam Downloads. Първия сайт. Ето тук. Downloads Free. Това е елементарно. Цъкате го и се го теглите. И това ще ви излезне прозорчето на Bandicam. След като го изтеглите, инсталирате го пред. И ще ви покажа как да работи с него. Сега, общи, като натиснете. Тук е изходяща папка. Значи C Program Files. Просто тук ви пита къде да ви се запаметяват файловете. И трябва да се изберете ето тук, тия три точки. Цъкате го. И от тук си избирате къде да ви се запаметяват файловете. Аз съм си направил папка и ми се запаметя там. А от тук отвори, отваряте папката. Вие по-бързо да ни я търсите там по папки и такова. Така, видео. Значи тук за запис. За стартиране и за спиране на клипа. С F12. Паузата ви е махната, но вие може да си я пуснете. Аз не ми харесва и просто не съм си пускал, не знам защо. Ще трябва да е без курсор. И тук настройки. Отваряте и това ще ви излезе. Друго прозорче. Почваме от звук. Значи запис на звук, това задължително трябва да ви отметнато. То автоматично ще ви се отметне, но ако не, го отметнете. Така, тук не го барите, може да направите нещо да не се чувате. Значи лого. Тук, ако искате да добавите лого, в момента аз нямам и не ми трябва. Не съм си го махнал. Право съм и не е чак кой знае какво. Тук ефекти. Значи, тук, ако искате да имате ефекти на мишката, като гледате да има ни кръгчета около мишката, е така. Ефекти. Аз съм си ги махнал, защото после ме дразни. Така и опции. Тук това е за вашия компютър. Ако е много силен, цъкате най-висок. Или висок. Ако ви е слаб, на нормален. Аз си на нормален. Окей. И така. Това са за видеото. Изображение. За видеото е това, не го барите, защото вземате една буква да изтриете и всичко отива. Убивате рибата. И сега, снимане, изображение. Значи, примерно, ако искате с клавиша F11, цъкате го и снимате от играта, десктопа или това, което ви харесва и се запазва като изображение. Така, тук ще ви се автоматично ще е на високо качество. Вие, ако искате да го променете на нормално, аз съм на високо качество. За изображението не е чак кой знае колко, защото аз не го използвам даже. Така, тук трябва пак без курсор. И за последното, това не е важно въобще. Значи, Bandicam, в момента аз не съм регистриран, мога да се регистрирам после. Не знам, може би. Така, тук се регистрира. Това е страницата на Bandicam. А тук са въпросите, всичко за Bandicam, което искате да знаете. Така, от тук се купува. А това за нова версия, то си пише. За да си апдейтнете. Аз съм си апдейтнал. Значи, като цяло това е. За цел. Значи, това е много важно.
Значи, като натиснете цел, ще ви спомня с DirectX OpenGL прозорец. Вие веднага го променяте на разширен прозорец и трябва да ви излезе тук една лентичка, на която на нея тук ще излезат едни квадратчета около там за прозорци и една лупа. Цъкате на лупата и се избирате къде да снимате. Мога да ви демонстрирам после, напишете в коментарите, ако искате. И цъкате лупата и се избирате каквото искате да снимате. Даже може и да записвате и направо в играта да гледате. Тук се проявявате в Skype, да не ми се гледа. И да, като цяло това е всичко. Аз бях за Мистер Крафт. Благодаря, че ме гледахте. Очаквайте още уроци. И чао!